Целият ми живот се промени, когато един ден тези странни карти започнаха да валят. Отначало ни се сториха безобидни и с няколко деца измислихме страхотна игра. Но после осъзнахме, че картите изобщо не са безопасни. Те притежаваха сили, идващи от друг свят. Казвам се Дан. И заедно с приятелите ми, Руно, Маручо, Джули, разбира се, господин Железния Шун и Алис, ние сме Бакуган бойците! Бакуган! Една цел, два свята! Какво ще сториш ти, щом всяко зло те следи и нямаш път назад, спасявай своя свят, да победиш врага, в тебе силата. Believe, чака те знай, тогава ти си до край, дори сам, това е Бакуган.